Голяма топка синя. Голяма топка синя. Да. На кой етаж сме? Кажи ни. На 5. На 5 етаж. Да. Етаж 5. Добре, ще дойдем. Майка ти къде е да ни за... Е там. И тя знае ли, че си тук? Да ни вземе да ти се кара. Иди при нас. Няма. Айде. Чао, чао. Кажи чао, де. Махни ни, де. Ате.